Последния матч, който се изиграва във вчерашния ден на стадиона на Мира и противопостави тимовете на Миньор и Беласица. Тимът на чуковете имаше доста турбулентна пролет с оглед на това, че бе замесен в битката за оцеляване и в тази връзка бе извършена и треньорска рокада. Ангел Червенков застана начело на тима от Перник, но това не внесе необходимата енергия, но все пак отбора на Миньор успя да събере достатъчно точки, за да остане в професионалния футбол. По отношение на Беласица, там се очертаваше едно емоционално завръщане, тъй като старши треньора на тима на комитите Христо Господинов пък през миналата кампания бе начел именно на отбора на Миньора, преди Ангел Червенков съответно да го замени. Беласица бихме могли да кажем, че се превърна в отбор, който много добре се справяше, когато бе домакин, но пък допускаше много сериозни колебания в своите визити и като цяло в своите матчове извън Цар Самуил, като спечели само 4 от 19 гостувания през миналия сезон. Какво обаче се случи в този сблъсък, предлагам ви да видите сега. В югозападното дерби на кръга Миньор, Перник и Беласица завършиха 1-1. В края на първото полувреме гостите излязоха напред в резултата след класно изпълнение на Мартин Тодорски, едно от най-красивите за кръга. Последва още един шанс за Бела, но Иван Гошев се справи, въпреки получилият се рикошет. Това сякаш стрес на Миньор и домакините потърсиха веднага гола. Само за да дойде намеса и под другата рамка. Кирил Георгиев бе на висота. Домакините продължиха с атаките, което предизвика още една намеса на Георгиев. В последната минута на редовното време отборът на Ангел Червенков все пак стигна до златен шанс да изравни. Игра с ръка в наказателното поле на Беласица означаваше дуспа, която хладнокръвно бе реализирана от Калоян Йосифов. Минута, резултат е изравнен 1-1, голмайстор номер 10 за Миньор Перник. До края на срещата нямаше положение за гол и логично двата отбора взеха по точка. Калоян Йосифов след точно изпълнение от бялата точка донесе равенството на Миньор и съответно първа точка и за двата отбора след началото на сезона.